Здравейте! Това е урок, в който ще ви запозная с основните принципи при въвеждането на текст в програми за текстообработка. В случая го правим програмата Word от Office пакета на Microsoft, но тези принципи са валидни в голяма степен за всичките програми за текстообработване. Първо трябва да обърнем малко внимание на работната ни площ. Значи, виждате тази работна площ. Тази работна площ в момента изглежда като лист хартия и има размерите точно на лист хартия формат А4. Защо има такива размери? Защото това е стандартната хартия, която използваме за печат. И ако работната ни площ е с друг размер, различен от хартията, върху която печатам, тогава ще се получат проблеми при отпечатването на документа. Затова първото нещо, ако случайно ще се налага да използвате друг стандарт хартия, е желателно преди изобщо да започнете да оформяте вашия документ, да изберете съответния стандарт хартия, така че за да можете да оформите документа ви да изглежда добре върху точно този размер хартия. Ето тук в менюто Page Layout можете да видите стандартно зададените отстъпи от краищата на хартията. Значи в случая е прието като стандарт 2,5 см отстояние от краищата на хартията. Значи това отстояние не само за да изглежда нашия документ приятно, но и с други цели. В случая да речем в горното поле и в долното поле има едни малко по-особени зони, които ще са предмет на по-нататъчен урок, в които също можем да пишеме. Също така, ако решиме да използваме рамка около нашия документ, да речем, ако създаваме някаква грамота, искаме да сложим някаква декоративна рамка, то тази рамка ще се позиционира в точно тези полета, в които ние няма да имаме въведен текст, да не се получи при покриване на текста с рамката. Така, тези полета са дефинирани по някакъв начин, но това не е задължително да останат винаги такива. Вие можете ръчно да променяте всяко едно от полетата. Това става като застанете на границата между по-тъмносивата и по-светлосивата зона. Виждате, в момента си появява прозорче, в което е изписано Top Margin. Това е горното поле на листа. Задържайки левия бутон на мишката, ние можем да променяме това поле нагоре и надолу. Значи, такива леки корекции на полетата могат да се наложат, ако вие въвеждате някакъв текст и за ваш късмет се окаже, че текста ви е на една страница и една дума от края на текста просто не се е събрала, защото не е имало достатъчно редове и е преминала към втората страница. Тогава можете да намалите малко горното, съответно и долното поле на страницата, така че да освободите още един ред да има във вашия документ. Тогава реда, който е преминал на следващата страница, ще се върне на първата и няма да има нужда да разпечатате две страници само заради една или няколко думи. Така, виждате, че тук имаме една вертикална черта, която постоянно мига. Това е текстовият ни маркер или курсор, и двете неща са правилни. Той служи за да ни покаже, ако в момента натиснем някой от клавишите на клавиатурата, символа, който се намира на този клавиш, ще се появи точно на мястото, където се намира този текстови маркер. До момента ние не сме въвеждали нищо в нашия документ и за това нямаме празни редове, нямаме пълни редове, нямаме нищо. Така, нека да си въведеме някакъв текст, за да можем да демонстрираме как се въвежда. Значи, грешка, няма да слагам аз главна буква, нарочно ще изпишем една дума. Целта. Това ще е първата дума от нашето изречение. Но виждате, аз дали по невнимание или по някаква друга причина не съм въвел главна буква в началото на думата, въпреки че това ще бъде начало на нашето изречение и е редно там да има главна буква. Нарочно не го направих, за да ви демонстрирам една
екстра, която имат по-новите програми за текстово обработване, а това е именно, че в момента, в който натиснем празния интервал, за да стигнем до следващата дума, програмата разпознава, че тази дума се явява начало на нашето изречение и автоматично променя първата й буква в главна. Нека да продължим с текста. Така. Видяхте как въведох текста, в смисъл, че между думите трябва да има празни интервали, но е желателно тези празните интервали да са по един, да не са повече от един, защото в по-нататъчни уроци ще видим, че наличието на повече празни интервали между думите може да доведе до някои проблеми при по-нататъчното оформление на текста. Така, също така забелязахте, че когато въвеждах думата въвеждането, тя не се събра на реда, на който бяхме и автоматично се пренесе на следващия ред. Това също е функция на текстовото програми. Значи тук не може да се получи като на времето при пишещите машини, пишейки, да се улисате и в един момент да се окаже, че пишете извън листа. Там имаше едни звънчета, които дрънкаха, за да ви покажат, че сте стигнали края на листа. Тук няма нужда от такива звукови сигнали. Просто в момента, в който реда е недостатъчно дълъг, за да събере думата ни, я прехвърля цялата на следващия ред. Защо я прехвърля цялата на следващия ред? Ами не я разделя и не я всичко пренася. Значи, за да може да бъде извършено такова всичко пренасяне, е необходимо към вашия офис пакет да бъде добавен речник, който ще може да проверява граматиката, правописа, вашия правопис, но не само, че ще трябва да може да има речник, който да проверява правописа, но ще трябва да е речник, в който е дефинирано коя дума къде може да бъде разделена от преносно тире. И ако имате такъв речник добавен към вашия офис пакет, ще може да бъде извършено всичко пренасене на думи. В случая нямаме и затова думата не се разцепи по някакъв странен начин, ами беше преместена цялата на следващия ред. Така ще се случва на всичките ваши редове. Виждате, че за преминаване към следващ ред не е необходимо да се използва каквото и да е, това се случва автоматично. Също така, автоматично ще ви се появи втори лист от вашия документ, тъй като в момента, ако забелязвате, имаме само един, но ако въведеме достатъчно много текст, така че той не може да се събере на редовете от този лист, то автоматично ще премине към първия ред от следващия лист и такъв ще се появи автоматично в нашия документ. И така, докато са ни необходими да се появяват листа. Също така, в края на изречението добавих препинателен знак, който служи за приключване на нашето изречение. Тези препинателни знаци трябва да се поставят плътно зад последната дума, без разстояние между тях и думата. Защо? По принцип така е правилно да се изписва и другата причина е, че ако се окаже, че на реда не достига един символ място и точно не достига място за символа и точка, е твърде възможно тази точка да отиде на един следващ ред и да седи там в нищото, което не е желателно. Така. Значи казахме, че тук програмата разбра, че това е начало на нашето изречение и автоматично сама направи първата буква от изречението главна. Това ще се случи и тук. Значи, поставяме един празен интервал, за да започнем следващото изречение и да речем започваме да изписваме следващото изречение. Аз нарочно пак не поставих главна буква, защото в момента, в който натиснем клавиша Enter, програмата разпознава, че преди тази дума има препинателен знак, който най-вероятно по-голямата част от случаите означава, че предишното изречение е свършило до там и сме започнали ново, затова автоматично
превръща първата буква от новото изречение в главна. Сега, възможно е в някои случаи да се получи нежелан ефект. В смисъл, да се получи главна буква след някакво съкращение, което имате, което програмата ще разпознае като край на изречението, но в действителност то не е такъв, а е просто съкращение на някакви букви. Естествено, това не е фатално. В момента, в който застанете върху тази първата коригираната буква, тук в случая се появява меню, от което може да бъде спряна тази корекция, автоматичното увеличаване на първата буква. И тогава буквата ще остане малка, ако това е нашето желание. Така, значи, нашите редове действително са с абсолютно еднаква дължина, но думите, които публикуваме на различните редове, в никакъв случай не са с еднаква такава. И в един даден момент, при въвеждането на повече текст, аз ще взема да копирам част от текста, за да стане по-бързо. Виждате, в края се получава една начупена крива. Това е защото няма как редовете ни при липсата на всичко пренасене да бъдат максимално еднакви. По-нататък ще кажем какво можем да направим в случая, за да не изглежда дясната страна на нашия документ не особено красива, така да го наречем. Това са основните принципи при въвеждането на текст в текстоводещите програми. Надявам се да не съм пропуснал, така че до следващия урок.